Камчета, момчета, здравейте на всички. днес, ще направим един giveaway за V-Bucks, така. Схемата е, даваме на 5 човека по 2800 V-Bucks. Ще го теглим другата семца, така че вижте сега стъпките, какво трябва да направите, момчета. Ще трябва да фолмате тия двата инстаграма, които са в описанието. И да коментирате под клипа, за да трябва да влените в giveaway-а. Да, на 5 човека по 2800 V-Bucks. Ще редимнем V-Bucks карти. И, нали, или по PayPal, нали, който както реши. Добре, момчета, аре!